видяхте с двубоя? Двубой, който започнахме по много лош начин. Първите минути дадахме огромни пространства на противника. Той е пълен с бързи състезатели. Дадохме им се пространства. Бързо превземат тези пространства. И абсолютно закономерно с това начало ни поведаха с 2-0. Имаше един момент през първото време след нашия гол, в който започнахме да вече да по-добре да се да работим с топката по-бързо. Но пък мисля, че третия гол, който беше доста лек, така ни прекърши. Преди една седмица така се объркахте, изгрешихте, че Димов ще пропусне мачовете с Лудогорица и с Локомотив Пловдив. Сега Димов ще изкара жълт картон при 1-3. Оправдавате ли тази ситуация? Доста лек жълт картон. Знаехме, нали, разговаряхме с него, че не трябва по никакъв начин, с елементарен начин да си вади жълт картон, но всеки двубой е важен, абсолютно всеки. Други състезатели ще го заменят. И в този ред на мисли, достатъчно готов ли е Димитър Пиргов да застане в центъра на отбраната? С оглед на това, че така и не го пуснахте в първите два мача, може би не е достатъчно готов чисто физически. Има още какво да работи, имаме 5 дена до мача, ще прецеляме как ще изглежда нашата защита. Желал Павел, кога ще може да играе за Ботев? Мисля, че утре ще се присъедини към отбора. Изнерви ли ви това чакане 24 часа? Дали ще има мач, дали няма да има? Няма смисъл да търсим причини, причините са изцяло в нас. Казва ви спортно-техническите, не може да оставяме такива пространства при бърз отбор като Лудогорец и класен състав. Затова е важно да си гледаме причините, нашите грешки и причините при нас и не търсим странични неща. Ще натъжат ли двете поредни загуби при дербито срещу Локомотив? Това ще е задачата на треньорите вече от психологическа гледна точка да подготвим отбора за предстоящото дерби. Там вече заряда е съвсем различен. Отново сте с 4 футболисти извън Европейския съюз. Това до някакъв степен стана причина Миледже да се тръгне от Ботев. Може ли отново да се стигне от такава ситуация? Разговаряхте ли с тези футболисти, че някой от тях ще е извън групата? Който се представя най-добро ниво, той ще играе. Това, че дербито е отменено, така, отложено с 3-4 дни заради метеорологичните условия, ще ви помогна ли сега да се оттърсите от тези две загуби чисто психологически? Не, програмата е така, каквато е. Ние сме длъжни да се съобразяваме с нея. Пак ви повтарям, трябва да гледаме отбора, трябва да гледаме да разузнаем по най-добрия начин противника, да познаем футболистите с качествата на противника, тъй като има доста нови състезатели, за да сме подготвени по най-добрия начин за дербито. Какви впечатления ви прави отбор на Локомотив след паузата? По-различен. Това, което гледах, доста по-различен, доста по-агресивен. Благодаря.